Today's Between Master and Disciples will be presented in Bulgarian, with subtitles in English, Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, Croatian, Czech Slovak, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Религиозното потекло на Всемирното бяло братство е основано от Петър Константинов Дънов от България, познат също като учителя Беинса Дъно през 1900 година. Учителят Дъно учи, че качествата на смирение, послушание, честност, добродетелност, интелигентност и благородство са най-важни в духовната практика. Той обяснява, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко. В камъните, в растенията, във водата, във въздуха, в животните, в светлината. Следвайки принципа на Ахимса или ненасилие, учителят Беинса Дъно практикува и проповядва вегетарианство, което значи хранене без животински продукти. Днес ви представяме свещеното учение на Всемирното бяло братство от извадки от лекция на учителя Беинса Дъно, озаглавена «За слава Божия», изнесена на 11 юли 1926 година в България. За слава Божия. Беседа държана от учителя на 11 юли 1926 година на връх Мусала. Накратко ще се спра върху една основна мисъл, а именно върху същинската проява на живота. Какво може да се разбира под думата слава Божия? Славата се обяснява само по закона за мъдростта или знанието. Науката показва славата Божия, но хората, като добият знанието, не го употребяват за слава Божия, а за своя слава. Вследствие на това се ражда дисхармония. Аз наричам хората отделни единици. За всяка отделна единица има две възможности в живота. Да върви в правия път и да направи едно отклонение от този път. Значи всяка душа, като отделна единица, има възможност да се разширява и да се смалява. Той обясняват в окултните науки по няколко начина. Западните окултисти го обясняват с тъй наречения топлинен етер. Етерът означава това, от което нещата се раждат и отглеждат. Частицата ет е първичното начало, от което нещата се раждат. Тер е това, което отглежда нещата на земята. Етерът не е гъста материя. Топлинният етер, т.е. първичната енергия, която е започнала дейността си, има връзка с обичта, с любовта. Следователно, в първото изявление на живота се проявява любовта, през което време започва да действува топлинният етер в материята. И така животът се проявява в топлина. С появяването на топлината, течението на живота е почнало да слиза към земята, за да я организира. Казва се в Битието: в началото Бог създаде небето и земята. Той течение е Божественият дух, който слиза отгоре да организира нещата. При сегашното състояние на развитие, в което се намирате, вие трябва да разбирате закона на топлинния етер. То е едно движение отвън навътре. Когато казваме, че трябва да любим другите хора, ние подразбираме този топлинен етер, който иде отвън. Хората изискват нашата любов. Някой иска да те обича и да го обичаш. Защо? Това е една енергия в природата, която иска да се прояви. Вие, като не разбирате закона, изопачавате нещата.
Ами когато един извор иска да се прояви, какво трябва да направи? Трябва да започне да извира. Водата, като почне да извира от него, той се проявява. Това става и с човека. Когато един ангел люби някой човек, ще видите, че от този ангел извира нещо. Това, което извира от него, е течност, а вашата любов е гъста. Когато вие обичате някого, и от вас извира нещо. И ако ви види в този момент някой ангел, който се връща от дълго пътешествие, ще каже: хайде, ще си почина малко при този извор. Той ще гребне с чашката си малко от вашата вода и ще оцени правилно дали вашият избор е хубав или не. Тъй, щото, когато хората се любят в физическия свят, между тях съществуват чисто физически прояви, но в невидимия свят не е така. Там любовта е един извор. Тия неща за вас са отвлечени понятия. Вие само казвате: тия хора се обичат. Да, така е, но трябва да знаете, че животът съответства на топлинния етер. И ако ти не можеш да приемеш този стимул отвън, тогава животът не може да се прояви в теб. Животът, който иде отвътре, е проявление на този топлинен етер. Прояви ли се животът, и твоят животворен етер ще се намира в центъра на земята. Животворният етер е той, което създава. И за да се проявява този живот, най-първо трябва да дойде тази вълна отвън. Сега, като говоря за земята, вие приличате на нея. Затова непременно трябва да дойде във вас този топлинен етер като стимул отвън, за да подтикне сърцето ви към дейност. Някой път вие искате да обичате. Значи, след като сте приели един стимул отвън навътре, от центъра на вашето сърце трябва да се прояви друг подтик, за да се изяви животът. Следователно, всеки, който иска да живее, ще дойде в стълкновение с твърдата материя. Всеки, който иска да люби, ще дойде в стълкновение с твърдата материя. Човек, който не може да работи с твърдата материя, не може да живее. В това отношение, от гледището на живота, страданията са камъни, чрез които вие ще съградите вашето бъдеще. След това иде светлината, също тъй необходима за живота, и тя е едно течение, което се нарича светлинен етер. Всички тия външни прояви на живота имат своя форма. Топлината създава известни форми от човека. Светлината също тъй създава известни форми. И животът има известни форми. Всяко течение създава свои определени форми. Топлината и светлината от слънцето оказват голямо влияние най-първо върху религиозното състояние на човека, както и върху науката. Ще се стремите да запазите в себе си тази топлина и светлина. Никога не трябва да изгубвате тази малка топлинка, която имате в слънчевия възел. Тази топлинка винаги трябва да съществува у вас. Тя ви е необходима. Ако имате тази топлинка, вие сте неуязвими. Никой нищо не може да ви направи. Но изгубите ли тази малка топлинка, с вас вече могат да се случат най-големите нещастия, бури, катастрофи. Могат съвършено да ви съсипят и от вас нищо да не остане. Запазите ли тази топлинка в себе си, впоследствие ще дойде и светлината, а като дойде светлината, тя носи знанието от човека. Значи, светлинният етер има влияние върху мозъка, топлинният етер има влияние върху сърцето. В сърцето на човека, отвътре навън, стават ред химически процеси. От тях зависи как ще се прояви човек, дали по един или по друг начин. Не се спъвайте от различните прояви на човешкия живот. Външният свят може да се спъва, но вие не трябва да се спъвате. Ще знаете, че в каквато и насока да се проявява човек, всичкото й е за славата Божия. Защото вашите опущения, вашите грешки представляват възможности
за повдигане на по-напредналите от вас същества. Ти правиш известна грешка, а тия същества, които ти не виждаш, използват тая твоя грешка, взимат я за съграждане на една велика добродетел. Всичко в света е така създадено, че тия разумни същества използват всяка ваша грешка за създаване на една добродетел. Сега да не кажете, като е тъй, щом всичко е за добро, да правим грешки. Не, не е така. Когато вие несъзнателно сте направили една грешка, несъзнателно сте направили едно опущение, само тогава ви казвам да не съжалявате за него. Тази ваша грешка ще се използва от друго някое същество за добро. Знайте, че щом сте на земята, вие ще правите грешки. Те са неизбежни, но грешките не трябва да се правят умишлено. Единствената опасност от страна на черното братство се състои в това, че те имат за задача да всъдят в човека един критически дух, че той не живее добре. Ние знаем това. Човек не може да бъде светия в един ден. За да бъдем светии, трябва да знаем всички закони в природата, пък да знаем дори и своето бъдеще. Дойде някой при мен и ми каза: аз съм свят човек. Добре, кажи ми тогава моето бъдеще. Ако той не може да ми каже бъдещето, казвам му: ти не си никакъв светия. Един светия трябва да предсказва бъдещето на хората. Един напреднал човек трябва да има това вътрешно знание. Той трябва да предчувства как ще станат нещата. За сега всички вие имате възможност да се влияете от външния свят. Вие сте рефлектори на външния свят, на тяхната светлина. Но трябва да знаете, че светлината на хората е тяхна светлина, а вашата си е ваша. Ако обаче вие отразявате тяхната светлина, щом тя престане, и вие ще я изгубите. Ако светлината пък е във вас, вие всякога ще я имате. И ако дойде някаква светлина върху вашия рефлектор отвън, още повече се радвайте. Тя ще усили вашата светлина. В дадения случай, вие всякога трябва да запазвате вашата светлина и вашата топлина. Сега сме се качили на Мусала. Тук в Синце имате много хубаво разположение, но долу в София не сте такива. Там имате лоши, неприязнени чувства един към друг. Дойде някоя сестра при вас, вие не можете да я търпите, искате да се махне. Кои са поводите за тия чувства? Това са някакви дребни, обикновени работи, но те не разрешават въпросите. Вие не обичате някоя сестра, искате да се освободите от нея. Защо? Аз не искам да разрешавам сега тия неща между вас, но казвам, че тия положения съществуват и по целия свят. Вие не обичате някого, но друг някой пък вас не обича. Друг някой пък ви е много обичен. Случва се, че не може да търпите някого, но той идва постоянно при вас. И обратното се среща. Вие обичате някого, искате да дохожда при вас, но той ви отбягва. Защо е така? Той се дължи все на тия течения в пространството. Законът за обичта е следният. Що момент се зароди чувство на обич, понеже обичта слиза отгоре, от небето, аз непременно трябва да нося нещо, трябва да дам нещо. Не дам ли нищо, аз не мога да проявя любовта. Бог, който ни обича, като се прояви, Той ни дава нещо. Пък и ние, когато искаме да обичаме Бога, пак трябва да дадем нещо от себе си. Трябва да пожертваме нещо, да дадем от плодовете си. И Бог иска нещо от нас. Четем Светото Писание, че евреите са принасяли жертви на Бога. А ние какво ще занесем? Какво трябва да дадем? Сладки плодове ли от градината си? Не. Ние трябва да занесем плодовете от градината на нашето сърце в една особена табличка, направена от злато, от диамант. Горе, при Бога, ще ни посрещне един ангел и ще приеме тия плодове от нас. Вие ще кажете: това е цяла фантасмагория. Да,
Тези неща са високи, трудни за разбиране. Да дойдем сега до фактите, тъй както се проявяват те на земята. Когато обичате някого, какво правите? Майката най-първо ще даде на детето си чорапки, ще му направи рокличка, шапка, ризичка. До стари години все ще иска да му даде нещо. Тя все проявява своята любов. Когато любовта се яви у сина или дъщерята, същият закон действа. За да може да се реализира този закон и у нас, винаги трябва да бъдем свързани в съзнанието си с невидимия свят. А за да бъдем свързани с невидимия свят, все трябва да познаваме някого от този свят и да му знаем името. Вие как се снушавате с невидимия свят? На сън, с молитва, с мисълта си. Какви са преводачите ви? Като се връщам в далечното минало, виждам, че вие много пъти не сте използвали възможностите, които сте имали за повдигането си. Вие сте правили такива грешки, че сте туряли цели барикади пред себе си. Сами сте поставили цели планини в живота си. И сега вие се натъквате на вашите грешки в живота си. Той, което сте правили някога на другите, трябва да се справите с него сега. Ето защо днес ви се дават благоприятни условия да подобрите пътя си. Сегашният ви път е една възможност да ликвидирате с всички противоречия, които съществуват. И вие може да ликвидирате сега. Тези противоречия не са големи. За нас беше удоволствие да бъдем заедно на днешното между учителя и учениците. Моля, останете на линия за светът на животните, нашите събратя, което следва веднага след важните новини по Supreme Master Television. Нека животът ви бъде пълен с небесна светлина и любов. It was a pleasure to have you with us today for Between Master and Disciples. Please stay tuned for Animal World, Our Co-Inhabitants, up next right after Noteworthy News, here on Supreme Master Television. May your life be filled with the light and love of heaven.